През тази седмица в Брюксел се проведе така наречената мини-сесия. Това е краткото заседание на пленарно заседание на Европейския парламент. Както винаги отчета ми за това какво се случи през тази сесия, или поне най-важното от него. Най-важното е резолюцията, която прие Европейския парламент, внесена от четирите основни политически групи. Социалистическата група, Народната партия, Либералите и Зелените, в която се прави оценка на предложения финансов договор или фискален пакт, който предстои да бъде подписан от държавните и правителствени ръководители в началото на съвета на Мартенския съвет на Европейския съюз. Темата с този съвет и начина по който е подготвено това споразумение много ясно се заявява в резолюцията на Европейския парламент, че са абсолютно неприемливи. Те няма да решат въпросите с фискалната стабилност, а освен това те са доста дебалансирани. Фискалната стабилност е необходима, нея трябва да я има, но тя се обезмисля без да се говори за растеж и за работни места. Начина по който се договарят държавните и правителствени ръководители, начина по който те смятат да се преборят с фискалните проблеми, е само едната страна на уравнението. Докато липсва другата страна, то не може да проработи. Това се вижда много ясно в резолюцията на парламента и най-после беше обърнато внимание на нашите дълговременни вече, в продължение на месеци, настоявания, че не може само с фискални средства да се бори кризата. Много интересно започна и Международния валутен фонд да го казва, започва да се чува и в Европейския съюз, но така или иначе този пакт е съсредоточен само върху фискалните проблеми и отново бих могъл да кажа, че той няма да проработи в този си вид. Лъч светлина са изказванията на председателя на Европейския съвет, господин Ван Ромпой, и на председателя на Европейската комисия, господин Барозо, че все пак комисията и Европейския съвет внимателно ще работят в бъдеще за развитие на растежа икономически и създаването на работни места. Само че виждате как стоят на баланса. От едната страна е един много строг договор, от другата страна за сега добри пожелания, но се надявам все пак тези добри пожелания да минат в някакви конкретни действия. Една резолюция, която беше приета и която е много важна за България, е свързана с отпадъците в Европейския съюз. Начина по който се обработват отпадъците е една от темите, която предизвика най-много петиции. 144 петиции са изпратени от европейски граждани, оплакващи се за това, че техните местни или национални власти не се занимават както трябва с третирането на битовите отпадъци. Само 6 страни от 27 са отличници и се справят както трябва. Най-много са петициите срещу България и Италия. Най-много можете да видите и критични материали, как ние се справяме с отпадъците. Европейският парламент иска от комисията да направи всичко възможно да се ускори работата в изоставащите страни. Тук става въпрос за сметища, преработка на отпадъци и така нататък. Така че трябва да очакваме доста по-силен натиск от страна на европейските институции. Този въпрос в крайна сметка да бъде решен. Имаше и една декларация, не е законодателна, която предизвика доста интерес, свързана с футболното хулиганство. Тя се прие в деня, в който в Египет загинаха над 70 души футболни фенове от сбиване. Знаем, че и в Европа има много печална статистика. Това е тема, която мисля, че действително намира основно решение на национално равнище, но тя трябва да бъде много важна и високо в дневния ред на общественото внимание. Спорта не би трябвало да се свързва с насилие и с нараняване, с загуба на живота. Това бяха основните теми от тази сесия. Много скоро ще бъде пълната сесия в Страсбург. Там отново ще има доста интересни теми.